Искам да ви покажем менюто с логовете. Съответно, като натиснем бутона за логове, иска да се въведе конкретна парола, която се дава само на определени оторизирани лица, които да работят със съответното съоръжение, а не всеки да има достъп до нея. След влизане в менюто с логовете, както виждате, има много подробно описание, т.е. има си час, има си дата, има си GPS координати, има си скоростта, с която се е движало моторното превозно средство. Ако се е движило, в момента е спряло, затова е 0. Показва, че таблото е отворено, показва, че маяците са включени или изключени, съответно флаша е включен или изключен и съответно напред и назад матрицата какво показва. В случая не показва нищо, защото все още не сме подсветили нищо на матрицата. След като излезем от това меню и влезем в менюто с знаците и си избереме знак, его например на А39 внимание, може да видите съответно какво показва на задната матрица. Може да избереме и съответно друг знак, ремонт на пътя, може да избереме катастрофа, може предупредителния да го комбинираме с стрелки. Ето сега, например, катастрофа, комбинирано с C6.1 знак, за да се отклони трафика в лявата част на превозното средство или съответно да се отклони в дясната част на превозното средство. Имаме 3 забранителни знака: забранено изпреварването, забранено влизането и забранено изпреварването от товарни автомобили. Същите тези знаци, които ги виждате в момента на задната матрица, могат да се визуализират съответно и на предната, като са абсолютно независими една от друга. Независимо какво показва назад, напред може да показва нещо коренно различно. Ето ви го демонстрирам го. Както виждате, каквото се визуализира отпред и отзад, това се вижда и на самата матрица.